Аз съм Атлантия. В днешното видео ще играя Арвидерия. Отдавна не е имал клипове по принцип, защото аз си трябва да си таковам. Нали, направих си нов канал, то стария го направих на мюзик и такива простоти и така. Така че да, абонирайте се за канала, дайте лайк и нека започваме. Знам, че играта е мултиплеер, но да се пробвам сам. Защото и преди съм играл, нали... Не съм играл чак толкова, нали, всичко минавам и играл съм, нали. Имам си някакви чувства на играта. Там ще го леко се прави в играта. По принцип никой не прави клипове на тази игра, нали. Не знам защо не... Уж, нали, стана много известна напоследък, ама... Не знам защо никой не... Въобще да играе тази игра. Тук си знам, че нали, е популярно от преди, ама... То така, не знам. Да, тук ще поправя някакви работи. И мисля да ходим. Тук тези кофички или бира, или какво се наричам. Чакай само да намаля. Това е като го пиеш да мога буташ караваната да си по-силен. Кафето ти дава да можеш да си по-бърз. Това ще ти има така. Или беше обратно? Точно така. Както аз си казах. Да. То тук май нямаше много работи, какво се правиха. Нали, в самото начало, само караш. Да, да. Той списъка не ми трябва. Тук сиям тези. Тук така. Да. Мога тръгваме. Може да тръгваме. С Q са правят скоростите. Нали, не мога да свържа вълна, провал съм, нали. Може и да може, не знам, може и да може. Така че не ме слуша. Трябва да питам GPT, мога да ми каже, или... Нещо друго ми каже, майко. Нещо друго ми каже... Как да го направя, както ще. Да, тук малко е гадно, че не се управлява много хубаво, като трябва да сте двама. И тук, както виждате, е запушен път. И какво трябва да се направи? Да се мини през тези дъски. На мен не виждам, че доста добре са направени. Няма смисъл да ги нагласям. Като знам, че ще мога мина. Така. Защо мислих да направя ново клипче? Примерно някой ако се чуди. Нещо ми дойде настроението да правя клипчета на майка ми стара ударица. Трябва да се внимава в камъните клипчета. Да. По принцип се занимавах с AI и музиката. Нали, по принцип самото начало на стария канал беше, нали, за такова. За гейминг, ама реших да направя този. И да. Исках нещо, да знам, различно. Нещо друго ми се правеше и просто зато вау. Като и стана мюзик канал, както ще не. Вече си е станал мюзик канал. Да. Нищо, вече си имаме друг гейминг канал, така че не е такава загуба, нали? Доклад се върнат старите абонати, малко... Това е време ще отнеме, ама... Дай пак. Дойдохме тук, взехме скрапта. Колко дойдохме да взем тази скрап, ама... Да трябва да се оправи с... караваната, защото... като не мога да карам някакво повече. Подробности. Да. Ето ще. Тръгваме и така.
спра. Малко скучно, когато се самичека да играеш тази игра. Не знам някой друг дали ще се нави да правим такова, защото принципите не искат да правим. Имам такова е нещо ми дошъл прекалено кринджа. Вау, това за първи път го виждам. В принцип и преди съм до такова много. Това за първи път виждам, че така е мало даже. Като... Само скрап. Интересно. Ми спрей за мечки, което е хубаво. Друго няма нищо. Гледам, да. Там е мало някакъв път. Гледам. Така е малко не разбрах историята на тази игра. Как сме дошли за Бога тук, даже... Какво правим тук въобще? Аз се разуча малко повече. Някой ако знае даже, може ми пише ми в коментарите. И така. Тук е запушен пътя. И тук ни идва първия ни сейф или втория, не знам какво се води. И нещо се бъгнах. Тук ни идва първия или втория сейф се води. Мисля, че е първия, защото първия, нали, не е самото начало влизане. Така че това се води първия сейф. И тук има касетка, на който му е интересно да се чете отдолу с субтитрите. Аз ще увелича малко. Това се чува. И така. Да, и то по принцип е много. Както ще. Welcome to Absolute Calm with Austin, where I teach you how to achieve absolute calm. Now I know what you're thinking. Austin, what is absolute calm? Austin, why would one want to achieve the absolute calm? Austin, that sounds nice and all, but I have a family to care for. I don't have time for calm. Dear listener, please note that absolute calm will not result in a reduction of productivity, but instead it will increase it. The absolute calm will bring clarity to your mind, shedding the unnecessary burdens of the world, and laser your focus on the only things that matter. But Austin, what if I'm incapable of achieving this? You can. We all can. It is a gift from the ancient Anunnaki of Nibiru, and as such, the absolute calm exists in all of us at all times, albeit lost amongst the distractions we have created for ourselves. But I will help you achieve it in this 8-part series. You might be curious about other health benefits of the absolute calm. Accessing the absolute calm comes with all sorts of health benefits, such as lowering blood pressure, more efficient vitamin absorption, reaching an ideal weight, a reduction in chronic fatigue, improved mobility, more regular bowel movements, and achieving enlightenment, often in tandem with the bowel movements. With this step-by-step guide, you too will reach the absolute calm. Gurish Chaka to you, my child, and I will see you in the next lesson. Който е видял е разбрал, който е чул. И така. Така, почти... Няма почти, още да сме дали, че до втория чекпоинт да се пада там, не знам кой чекпоинт се пада. Просто по принцип колко дълги да са видеята, около 20 минути, мисля, че май ще бъдат добре. 20 клип минути, нали 20 минутно клип ще добре. Нали като тази игра. Ако минаваме по 3 чекпоинта на епизод, ще е добре. И така, вече идва сложната част, която по принцип трябва да се гледа с двама човека, но опитам сам да го мина. Тук виждате куки,
Тези куки се слагат, когато примерно се закъса, нали, да закъсаш, нали, да заклещиш някъде караваната. Да сложиш куката, да вземеш бейлетката, лебедката, аз па бейлетката, лебедката и да таковаш и с дистанното е онова, ето тук е това дистанно. Да стои да дръпнеш. Нали, когато закъсаш. Има и в реалния живот има такива. Значи на каравани не знам дали има. В принцип това не ни трябва за нищо. Така че мога да си го махнете, ако нали, да имате повече място. По принцип и тя не знам за какво ги взимам. Като по принцип за един път не съм ги използвал, но както ще не. Вие си решавате какво да правите. Аз ставам само насоки. Вземам си една тоба с масло да ям, за всеки случай, защото маслото... Да, който не знае, маслото ето тук се сипна. Ето даже сега ще сипа, ето. Когато двигателя, нали, е под вода, той почва да се чупи. Или когато се блъснеш, той пак се чупи, нали. И там се слага масло, ако се чуете как да се сипи маслото, нали, ако не знаете. С чука ви показах как, там с тези куки разбрахте какво се прави. Малко още не са измислили, аз мисля поне, че тези гуми поне трябваше да се сменят, поне трябваше да се пукат и да се сменят. Защото има такива някакви резервни гуми, примерно такава, като нито са пукава, никога не ми се пукава гума, примерно, когато съм играл, никога. И не знам за какво са направени. Така, и да. Нали. Офса дъските трябваше да го правя отпреда. Едната дъска е готова, слагам другата му. Само че малко така. Отворим страни. Мисля, че е добре. Продължаваме. От тук трябва да завия наляво, защото ако падна тук трябва да слагам дъска. После отляво, от тук така напред. И после отпред надясно и си продължавам и би трябвало дъските всичко да е точно както трябва да е, нали? Да, по принцип зато и се игра от двама играта, максимум, нали минимум двама. Но може и да се минеш сам. А пък максимум вместо 5 човека май. Нещо такова. Доколкото аз така... мисля, че това го... толкова... Ама как да ви показвам кадри отвънка. Ще да готвим кадри отвънка. Нали, малък проблем, че той няма. И е закрещи. Е закрещи, наистина. Какво направих? Как малко лад? Разбрах. Съм направо. Че аз парчната дърпнах ли... да дърпам. Добре. Защото е тук трябваше да завия, ама... Хубаво, ма гледа какво стана. Добре. Оф. Мам, стана... Лабай. Нещо. Тази куча. Трябва само да продължим напред. От тук аз не мога да минам направо, бе. От тук нагоре. Охо, идеално от тук направо ще минам. Няма няма стигне ли, бе? Стигна. Няма, ще стигна. Трябва глична малко. И нещо се щупи. Мале. Майко. Пак. Добре. Проблем. Малък само. Не е малък. Даже и голям. Тук кукичка имаш ли? Да, мела.
Да? Да се качим тук. Мога да дръпнеш. Не знам, даже... Добре. Сега ще ви покажа даже как се работи с това. Тази да качате така. Идвате тук. Цъкате... Сега съм на предната, цъкате R. Не, цъкате T. И трябва да задържате лявото. И както виждате, караваната тръгва да се дърпа напред. Така, от тук изкарахме, само че другият проблем, че ще трябва да отиде там. И сега какво правим? Взимаме, може би той, че трябва да запиши пак. Взимаме той и го закачаме в дървото. Този път ще го завея, само че по-нататък да мога да... В това дърво да мога да стъпи тук. Защото там го служих и той тук през скалата. Скалата и така. И пак цъкаме Т. И тръгваме да дърпаме. Би трябвало да отива напред. Леко тук само са, може би, аз ще малко. Или ще се дигна. Добре, дигна се. Минахме точно както трябва. Да кажем, че става лесно. Трябва да дам назад, просто и малко напред и така. И ви показах как се работи. Само че ще пообра малко. Да направих навес. За да дървим. Сега случихме и прозорците. Махаме куката, лебетката. Не знам, що ви викам. Или кука или някой път. Абе как ще? И какво правим сега? Даваме назад, няма огледала, малко не виждаме. Не знам какво става. Това огледала пак. Абе да, когато се щупи, трябва да се я преправи. Ето това става. И ще минем. Дойдох тук за... имаше скрапли, не мога да се сета какво имаше. В принцип тук почти няма нищо. Има такива скрапи, такива почти дойдох опа. И сега ще взема чука и ще си го оправя тази грешка. Слово гледалата. Например, напредната. Тук левия камък. Десния камък. И така. Я седяме скръпта. Напред ще нямаше скръп. Така кука мога ли да я взема? Не? Добре. Абе, почти няма нищо. Тук може, нали, втория ви приятел там, който е дошъл в играта. Да дойде. Обръщаме и... Не знам защо умира. Като вим, че го съседи. Първо е много гадно, че
Да, първо по принцип е добре да е до 10 км. Втората е до 20 да кажа. Третата е 30, май 40. Падаш. Даже 30 е 25. 30, да, 30. 30 са, аз така... Но че тук откъде са минаваше? Тук трябваше да минеш от тук. Да, от тук трябва да се минава, защото тук път няма. Напред. И така. Аз паса няма да изляза. И да еба. Би напълно. Малко играта не е много направена както. Не че не е направена, малко някой път е прекалено неразлич. Няма ли дърво тук наблизо? Не мога да скача догоре. Трябва да се покъса. Добре. Той е, че имам 3 куки. И ето тук ми се даде забуда. Той тук стои. И сега какво правим? Дърпаме с... Гледате отвън. Мога по-готвим. Не знам дали се чувам добре, мисля, че би трябвало да се чувам хубаво. Да, даже не пробвах как е аудиото, ама както ще да. По принцип първия епизод е по принцип така. По принцип да. Да. Както ще. Каквото такова. Просто се го каза. Ооо, ръчната ли не е дръпната? Защо ръчната не е дръпната? Нали е дръпна? И добре, тя дръпната тогава. Накъде тръгваш, ма? What? Уж дръпната ръчната. Бата в ръчната, тя не държи. И ето го втория чекпоинт или третия са падна. Ау. И не трябваше да минам тук през кълката, както ще. Но нищо да ни стане на първо. Баш парскарал. Чему? Добре, че как съм обаче да не... Там дръпнал ръчната тя. Плачат се. Ми грайпера защо, но обратно не искам и да сме. Мисля, че от тук вече ще се оправя сам. И ето стигнахме. Втори чекпоинт се пада, да. И да не се занимавате просто. Дайте и така. И... Мисля, че това до тук ще бъде днешното клипче, така че абонирайте се за канала, дайте лайк, ако ви е харесало, да. Коментирайте, последвайте ме от другия канал, от главния и от този. Ай! Чао, чао!